Здравейте! Започва поредното русенско издание на Знание БГ. Нашата свобода от нас зависи. Това са думи на Георги Стойков Раковски, написани през 1862 година. Ако ми позволите да перифразирам това важно прозрение, не само свободата, а всичко в съдбата на един народ зависи от неговата воля и единение около общи каузи. Нека никой не чакал от други го да го освободи, казва още стратегът на нашето организирано национално освободително движение. Този позив към българите за въстание е подписан. Народни войвода Георги Стойков Раковски. А защо започваме именно с Раковски? Ще разберете след малко. Ето какво сме подготвили за днес. Нови специалности и възможности за възпитаниците на Националната военна академия Георги Стойков Раковски. От изпитите до дипломирането. Къде могат да се реализират завършилите? Ученици от Русенската английска езикова гимназия заеха призови места в онлайн състезание за речи и дебати на английски език и се класираха за националния кръг. Стартира програмата Еразъм Плюс, в която Русенският университет участва вече 22 години. Какви са перспективите за новия 7-годишен период? Кой и как може да се възползва? А сега казвам добре дошъл на първия ни гост, генерал-майор, доктор Груди Ангелов, началник на Военната академия Георги Стойков Раковски. Здраве желаем, господин генерал, чест и почитание от редник Сушков. Здравейте, радвам се, че съм днес ваш гост. Няколко думи преди това за Раковски. Сигурен съм, че много от хората на улицата навън, много българи знаят обидно малко за неговата личност. Нека да кажем, че тази година ще се нарушат 200 години от неговото рождение. 14 април. И това е и празника на Военна академия. Георги Стойков Раковски е роден точно преди 200 години, 14 април, в Котел. Но трябва да отбележим, че неговия род, и както и той носи фамилното име, Раковски. Раковски ли? Да. Трябва да бъде. Би трябвало ударението да се преми, защото неговия род води началото от населения пункт, селото Раково, което е между днешния Котел и Сливен. На около 4 часа път от пеш от Котел. Що за личност е бил? Образован ли е бил? Повечето от хората го знаят като писател, като автор на най-известната творба Горски пътник, която едва ли са виждали през живота си, но какъв е той? Преди всичко, изключително интелигентен за времето си. Като личност, образован, много добре образован, което има и основание, защото рибният буквар Петър Барон, родом от Котел, Софрони Врачански, родом от Котел, Неофит Бозбели, родом от Котел, така че той е имал на какво да стъпи. Да не говорим, че той е неговия учител Райно Попович, при който започва да учи в Котел. Той също е от Жеравна и първото откликно училище, което стартира и почва да обучава децата в, да образова децата в Котел, е създаден от този учител, който по-късно Раковски го последва в Карлово, където се мести Райно Попович. Може би малко хора знаят, че Раковски или Раковски всъщност е полиглот. И да, той след Карлово е изпратен в прочутото училище в Цариград Коручишме, където наред с той учи гръцки още в Килиното училище, почва да учи френски, персийски. Много малко хора знаят, той е говорил 6-7 езика. Сръбски, гръцки. Сръбски, гръцки, да, той е гръцки. Говори почти високо, като роден му езика гръцки. Така че страшно много може да се говори за личността на Раковски. Последен въпрос, защото поглеждаме към Военната академия. Защо всъщност Военната академия се казва Георги Стойков Раковски? Нека да кажем, че той е всъщност основател на нашето национално освободително движение, създател на първата легия, признат дипломат. Нищо, че тогава нямаме държава, но все пак той е основоположник на държавността. Българската държавност, самоопределението на българина, като той участва в борбите за самостоятелна българска църква, така че той отдаден на това, създател на първата, втората българска легия. Раковски, Военна академия до 46-та година, до 5 март 1946 година, няма свой патрон, не носи името на никого. От тогава ли? От тогава, да, с указ на регентски указ номер 6, на 5 март
академията е дадена от Георги Стойко Раковски. Апологет, разбира се, на въоръжената борба за освобождаване на, на българите от родството. Знаменосец му е бил Левски. Васил Иванов Кунчев. Левски, така и няма как да не се казва и академията Раковски. Така че той е бил ръководител на много по-възрастно от него български воеводи по това време, Илю Войвода, Стефан Караджа, Хаджи Димитър, са били негови легионери, така че... Така че един голям велик българин. Сега поглеждаме към настоящето и бъдещето на Военната академия Раковски. Откъде да започнем? Защо да бъде избран пътя на военния? Много хора, гледайки към военния университет, към военната академия, си мислят, че това е една, че това е една казарма. Аз бих искал да отворя една скоба в момента, защото от 2001 година военна академия не обучава само военнослужащи, които ние ги наричаме слушатели. Обучаваме и цивилни студенти, имаме цивилни специалности. В момента са над 15 тези специалности. Също така имаме и 11 докторски програми. Така че академията подготвя, както споменах по-рано, кадри, основно за оперативно и стратегическо ниво. Обучаваме много, много държавни глави са завършили военна академия. И настоящия президент също е завършил военна академия. Много от политическите лидери са бивши. От 2002 до 2007 година имаше курс за областните управители, които наистина познават системата, как тя функционира, система за управление при кризи. Това е в центъра на нашата подготовка. Към кои специалности има най-голям интерес? В момента най-интересна е киберсигурност, която стартирахме преди 2 години, противодействие на радикализацията и тероризма. Също така психология в сферата на сигурността и отбраната. Между другото, военна академия е единствената, която води подготовка, има магистърска програма в тази сфера. Как стои военната академия Георги Стойков Раковски в сравнение с останалите военни академии? Военна академия Георги Стойков Раковски е член на консорциума на военните академии на НАТО. Също така участва активно в програмата Erasmus на Европейския съюз. Имаме над 30 партньори от различни страни. Също така и подпрограма 107 на Erasmus, където са включени страни, които не са членки на Европейския съюз, като Израел, Китай, Азербайджан и други. Нека да сме по-прагматични. Какви са приемните изпити? Какво трябва да знаят основно тези младежи и девойки, които искат да дойдат в вашето училище? Ще говорим за цивилните граждани, които искат да станат студенти в военна академия. За тях има изпит по обща култура, на който трябва да се представят добре. Сега за различните специалности, изпитите са различни. Да. Както за киберсигурност, едно от условията е заучено да държат изпит по математика и да участват с оценките от матурата. Защото киберсигурността все пак е свързана с математиката, доста и информатиката. А военните специалности защо трябва да ги отхвърлим? Има хора, които... Военните специалности, те са на оперативно и стратегическо ниво и трябва поне кандидатите, които се допускат до кандидатстване, има се специални условия, трябва да бъдат със звание капитан, да са прослужили определен брой години в формированието на българската армия. Така че те си добиват своята специалност, за да могат след това да станат мъдри подполковници и след което определено време прослужено в формированията, вече преминават стратегически курс и се допускат до генерал-щабна академия, за да могат да станат вече полковници и генерали. Има ли интерес от страна на дами? Ами интерес е много голям и през последните години се наблюдава, че особено през цивилните студенти, че броя на мъжете и жените се изравнява и горе-долу 70-50. Да. Ето това наистина е изненада, поне за мен, че 50 на 50 мъже и жени има в военната академия. Не говорим за цивилните студенти. Докато... А изобщо за интереса, ако трябва да кажете напоследък на вечерието на новия прием? На новия прием може да кажем, че последните 2 години военна академия увеличи своя прием с 230%, което наистина е една добра цифра и говори за добре за качествено образование, което ни предлагаме. Ами дай Боже така да е. Живеем в малко сложни времена. Как сте с онлайн обучението? Има ли такива възможности? Справете ли се? Военна академия може беше
една сред първите висши училища, където започнахме дистанционно обучение още март месец 2020 година. Имаме две платформи. Едната си е наша, която е акредитирана 2014 година, Blackboard, където качваме всички материали. Тя е защитена от плагиатство. А другата е за онлайн обучението с виртуалните класни стаи. Това е офис пакета 365, който е предоставен от Министерството на образованието. Доколкото четох, напоследък сте подобрили материалните условия. Това, имате хубава база, добра база. Това е важно. Ами да, значи третият етаж беше неизползваем. Благодарение на решение на Министерския съвет на правителство бяха отпуснати 7 милиона на Военна академия за подобряване на инфраструктурата, с което беше изпълнен проект по енергийна ефективност и в момента капацитет на Военна академия е увеличен почти два пъти. Почти два пъти. Да. Аби добре, аз ви желая успешна година. Да се справите с всички предизвикателства. Благодаря за пожеланията и надявам се, че ще бъде успешна, както и предишната. Благодаря ви за този разговор. Генерал Груди Ангелов, началник на Военната академия, Георги Стойков Раковски. А сега продължаваме с репортаж за успехите на учениците от Русенската английска езикова гимназия. Възпитаници в две възрастови групи заеха призови места в онлайн състезание за речи и дебати на английски език. Вижте. Мария, Лила и Хоре са част от отбора на клуб дебати в английската езикова гимназия Геомилев. Състезанията в устна публична реч са особено любима тяхна изява и възможност да се развиват като личности. Подготвят се заедно. Отборите са от по трима. In my opinion, social media is very addictive. Oh, yeah, Обсъжданата тема е особено актуална. Ролята на социалните мрежи в живота на подрастващите. Социалните медии са голям източник на информация и именно това е ролята им, непрекъснато да засипват потребителите им с нея, което би могло да се отрази добре на нас, дебатьорите, защото по този начин ни снабдява с новини, за които може би още не сме чули. Но при тинейджерите голям проблем е това, че именно социалните медии са изключително зарибяващи и изключително много време отива прекарано в тях, което ние не можем да контролираме сами. Темите на дебатите са актуални. Проблемите на градовете с намаляващо население, емиграцията като единствен изход за младите хора, забраната на реклами на финансови продукти за масовата публика и други. Дали ръководителите търсят и приемат предложения за дебати от учениците? Няма как общуването да е едностранен процес и естествено, че не само те са дошли тук да научат нещо, но и ние се учим от тях, така че процесът е взаимен и те предлагат теми, свързани с това, което тя ги вълнува, това, което в момента е актуално и това, което се случва около нас. Всеки участник, разбира се, има любима и силна област. Лила Иванова от 9-ти клас, например, завоюва трето място в състезание по екстравагантна тема. Как нашият мозък може да ни манипулира с фалшиви спомени? Според учениците най-големите грешки в дебатирането са арогантността и незачитането на отсрещното мнение. Избягването им е и най-важното в работата на клуб дебати. Залагаме на това първо да развият уменията си за общуване, да могат да разговарят както помежду си, така и с съучениците си, да избягват влизането в конфликт, да успяват да се справят с ситуации, които са доста предизвикателни за тях и разбира се, екипната работа е също много важна. А за практическото значение на участието в публичните изяви най-точно като че ли е признанието на Хурие. Лично мен дебатите ми помогнаха с това, че преди бях много притеснителна. Когато ме изпитват, бях цялата в капки пот. Но след като се записах в клуба по дебати, аз започнах да ставам все по-уверена в себе си и да нямам проблем с това да заставам пред публика и да се изявя. За предстоящия национален финал на дебатите, учениците ще се готвят в три отново много интересни сфери. Темите са в сферата на жива ли американската мечта, как да се повиши нивото на образованието в райони с по-нисък стандарт на живот и трябва ли да се унифицира европейската история за всички страни, части от Европейския съюз. Всички участници в онлайн дебатите от Русенската английска гимназия се класираха за националния турнир, който ще се проведе на 24 и 25 април тази година. Вероятно, някои от тези ученици ще продължат образованието си в Русенския университет, така че информацията за новия 7-годишен период на програмата Еразъм Плюс
ще бъде много важна. Този период започна в края на март. Сега казвам добре дошла на заместник ректора на Русенския университет, доцент доктор Десислава Атанасова. Госпожо Атанасова, да припомним в началото накратко, какво е програмата Еразъм Плюс, какво е тя за българските университети, специално за Русенския? Това е една от най-големите, най-сериозните програми на Европейския съюз. И е много хубаво, че ми задавате този въпрос, защото в общото пространство се говори по-скоро за сериозните неща, за това какво се отчита, какво се включва в нея, а какво реално представлява програмата Еразъм, като че ли остава малко по-встрани. Това е най-голямата програма, която е в областта на образованието, младежта и спорта. И в нея се дава възможност на хора от всякакви възрастови групи да се включат в мобилност, обмяна на опит, обмяна на културни ценности и естествено да се пренесат в един по-различен свят от този, в който живеят ежедневно. Какво означава това за нас като университет? Всъщност програмата Еразъм стартира доста отдавна. България и в частност и Русенския университет влязохме в тази програма от 1999 година. Това са 22 години. Една сериозна работа, с която Русенския университет се е доказал вече. По този начин, включвайки се в тази програма, всъщност ние даваме на нашите студенти възможност да отидат в чуждестранни университети, на чуждестранните на студенти да дойдат в нашия университет, да видят друг начин на обучение, да посетят различна страна, да видят друга култура. Каква помощ реално получават студентите за това? Те получават стипендии, всъщност не стипендия, получават грант, който е от порядъка на около 500 евро на месец за всеки един студент, за това, което му е нужно в чужбина, извън страната. Път, наеми, дневни. Но за обучението си в чуждите университети, нашите студенти не плащат такса. Това което също е част от възможностите, които дава програмата. Именно. Много е важно това да се каже. Не се плащат такси и по 500 евро за живот, които съвсем не са лоши пари. Да, но ако се погледне това, че всъщност в тях влиза пътя до там и наема там, не е точно, нали, но това си е такава голяма печалба, в смисъл за новото, за наученото, нещо, което младите хора надали биха могли да си позволят, ако я нямаше тази помощ и тази програма. Все пак, вероятно трябва да има някакви условия. Нека да кажем на тези, които мислят да се възползват, как трябва да се държат, как трябва да учат, какво трябва да правя, за да стигнат до този грант и до тази възможност? Условията не са непостижими. За този период ние сме изпратили в чужбина над 1400 студента и сме приели над 450 при нас. Студентите трябва да имат много добър или отличен успех, т.е. поне над 4. Желателно над 4,50. Задължително трябва да имат познания в област, в езика, в който приемащата страна държи. Основно това е английски, но имаме и с френски, немски, турски, руски, в зависимост от държавите, които приемат. Испански, разбира се. Стартира новият програмен период. Какво планирате най-напред? Как мислите да се възползвате сега? Може би тук е мястото да кажа, че Еразъм програмата не е само мобилност. Тя има и проекти в своя втори критерий, в своята втора група дейности. И това, което на нас ни предстои, е участието в поканите по различните програми. На 25 март се обяви стартирането на новия програмен период. Първото, което ни очаква, всъщност е на 14 април очакваме да се отворят първите така наречени колове, всъщност процедури за покани за стартиране. И в момента сме в процес на подготовка на нови проекти по този програмен период на К2, които са със срок юни месец. През май месец ще заявим и какво очакваме като мобилности към следващата година. И всъщност
това, че програмата дава големи възможности, се вижда и в това, с което Русенския университет така се гордее. Един от проектите, мрежите по компютинг, които така стоят в историята на Русенския университет много добре. Един проект в момента, който е свързан с подобряване на качеството на образование в темите за висше образование в страните от бившия Съветски съюз, които са в Централна Азия, това са Азербайджан, Казахстан и доста други страни. Тече в момента именно по програма Еразъм. Пандемията няма ли да бъде пречка пред изпълнението на тази програма? Много важен въпрос, няма как да го избегнем. Програма Еразъм, както и обучението в Русенския университет, не са спирали. Но, действително, се промениха много. Доста понамаля възможността, физическата възможност за пътуване. И следствие на това, в момента програмата Еразъм се променя. Но, както казва и нашия ректор, професор Белоев, търсим в кризата нови възможности. В момента обучаваме студенти в онлайн. Нашите студенти, така обучаваме и нашите Еразъм студенти. Така че и в момента в Русенския университет се обучават студенти по програма Еразъм по същия начин, по който и нашите. За съжаление, надявахме се през април да се отворят нещата и да могат да дойдат присъствено, но за сега това се отлага малко във времето. Надяваме се с грижа за себе си, за здравето на нашите студенти, за здравето и на другите студенти от другите страни, все пак нещата да се променят. Върви се към по-гъвкави начини на така наречената смесена мобилност, в която една част е присъствена, една част е онлайн. Ще видим какво ще ни покаже бъдещето. Споменахте интересни посоки, академични посоки, към които гледате. Кои са най-интересните партньорства, които сте създали и осъществили? Всички партньорства са интересни. Няма значение къде, защото всъщност любопитството и интереса на учения, на студента са тези, които подкрепят развитието ни. Може би за зрителите ще е интересно по-скоро някои по-екзотични, ако можем да ги наречем така условно, дестинации, които не са традиционни дестинации за обучение. Като започнем от изток, Китай, Виетнам, Малайзия по-насам, страните от бившия съветски страни, Азербайджан, Грузия, Казахстан, Канада и, разбира се, всички страни от Европейския съюз. Турция също е традиционен партньор. Може би и още нещо да кажа, което е свързано с наше партньорство. Ние имаме партньорство с повече от 500 страни и това, доколко добри сме в това, в участието си в Еразъм, показват трите ни награди за последния програмен период, които са годишни награди за качествено изпълнение на проектите. Надяваме се да не са последни единствени. Ами, нека така да завършим и с едно добро пожелание, да има още много посоки, да има още много партньорства и много възможности вашите студенти да се обучават, да учат по света. Дано, както студентите, така и колегите преподаватели, защото това всъщност движи света напред. Това е възможности за тях. Благодаря ви, доцент доктор Десислава Атанасова, заместник ректор на Русенския университет. Ще завърша пак с думи на Раковски. Послание към младите от преди 160 години. С надежда, че ще те послуша тия спасителни за вас речи и ще те престане от сега нататък за напред да се селите или разбегвате по чужди земи, оставам ваш съотечественик. Молитвующ ви здраве и вразумление от Бога. Раковски отлично е знаел, че заедно с свободата, духовността и вярата са основата за щастието на един народ. Така завършваме. Всичко добро. До нови срещи!